В моя живот аз бях дете на тревожна майка. После станах аз такава майка. До днес, когато помагам точно на такива майки да намерят своята вътрешна стабилност и сигурност и да заживеят спокойно и с доверие към живота си. В момента, в безплатния ми онлайн курс за връщане към спокойствието, много силно ме докосват историите на участниците, които живеят в постоянна тревога и грижа за безопасността и здравето на своите най-близки, децата и партньорите. И тази грижа ги държи в един безкраен цикъл на доказване, на изтощение, на контрол, вина. И дори когато децата пораснат и имат свои семейства, тревожността не изчезва. Тя само сменя формата си. И много от хората търсят обратна връзка от своите близки, от децата си, от партньора, за да се успокоят, за да са сигурни, че те са в безопасност. Други искат да се грижат още и още, да поемат още отговорности, още задачи, ангажименти. Искат да контролират всичко, за да са сигурни, че ще се случи по най-безопасния начин. Но всъщност така те не могат да се срещнат със себе си. И няма как да поемат отговорност за своите емоции и за своите потребности. Именно това правим в курса. Завръщаме се към нас самите. За да можем именно това да предадем и на следващото поколение, на нашите деца. Да могат те да живеят по-спокойно, с доверие към живота. Те са като цветята. Ако ги гледаме с любов, внимание и ги оставим те да правят своите избори, ние само да им предадем това, че е добре да вярват в себе си, да са свързани с себе си, с това какво чувстват и от какво имат нужда. И всичко останало ще се случи по естествен път в живота им. Точно така и с цветята. Поливаме ги и ги оставяме те да разцъфтят когато поискат, да разцъфтят в който цвят си искат, да пораснат колкото си искат. И ако искаш и ти да си подкрепена, да не си сама в това, заповядай в курса. Коментирай под поста спокойствие и ще ти изпратя детайли.